Здравейте, приятели! По случай на наближаващите великденски празници съм подготвил една уникална рецепта за козунак на конци. Нека да не губим време и нека да пристъпим към нейното приготвяне. За да направим перфектния козунак, той се замесва винаги двуфазно. Тоест, какво ще рече двуфазно? Първо ще си активираме маята, като използваме една част от нашето мляко. Всичката мая, в случая аз използвам суха мая. И ще добавя щипка захар. Добавяме към нашето мляко, мая и захар около 30-40 грама брашно. Разбъркваме до хомогенна смес и оставяме да ферментира. Искам да споделя, че тази рецепта е на 3 поколения. Буквално мога да кажа, че рецептата е на около 100 години. Наистина рецептата е много добра. Единственото нещо, което съм направил, е добавил съм още няколко компонента, които компоненти са ракия и другия компонент, който съм добавил за по-добра разтегливост и подобряване на глутена на нашето тесто е оцет. Ето как трябва да изглежда нашата мая. Сега ще оставим за около 15 на минути да удвои обема си и след това ще замесим основното тесто. Докато чакаме нашата мая да се активира, ще си подготвим течните продукти. В случая аз ще използвам 2 цели яйца и 2 жълтъка. Към нашите яйца си добавяме топло мляко, ракия, оцет, кисело мляко. Ще си добавим всичката захар и сол. Разбъркваме много добре. Много е важно, когато замесваме или когато правим козунаци, температурата, където се замесват, да бъде топло и всички компоненти да бъдат на стайна температура. Ако не, е хубаво да си пуснете в фурната, която да поддържа около 30-40 градуса, да може по-лесно да ферментира нашата мая, нашето тесто, за да имате по-добри резултати. Сместа ни е готова, когато захарта и солта са се разтворили напълно. Докато чакаме нашата мая, ще използвам стафиди, които ще ги накисна с гореща вода. Достатъчно е само леко да бъдат покрити с вода. Те ще набъбнат за използването на нашия козунак. Ето и нашата мая след около 15 минути ферментация. Ето как изглежда. Супер въздушна. Маята се е активирала перфектно. Сега можем да започнем замесването на основното ни тесто. Към вече ферментиралата ни мая ще добавим течните компоненти. Към нашите течни компоненти ще добавя лимонова есенция. Вие може да добавите каквото на вас ви харесва. Вече като сме смесили нашите течни компоненти и маята, ги добавяме към брашното. Много е важно да спомена, че брашното трябва да бъде пресято поне веднъж. И друго много важно нещо е, че брашното, което използвате, трябва да бъде специализирано за козунаци или за баници, или когато погледнете съдържанието на етикета, трябва да пише над 12% или 12 грама на 100 грама белтъчини. Това означава, че структурата му е много по-добра и глутена много по-добре ще се разтегля. Добавяме си течните компоненти към брашното.
И започваме замесването на нашето основно тесто. Когато сме събрали нашето тесто на големи тестени трохи, можем да го изсипем на плота и да продължим месенето. Когато сме събрали всички наши тестени трохи, сега започваме измесването на нашето тесто. По принцип ще ни коства някъде около 10 минути месене на ръка. Вие може да използвате и робот. Ето как трябва да изглежда нашето тесто след около 7-8 минути месене. На мен ми отне точно толкова, защото все пак тестото не е толкова голямо. Ето и отблизо. Тестото ни е много меко, много гладко. Сега ще го намажем съвсем малко с олио и ще го оставим да си почине порядъка на около 1 час. Хубаво да е отново на топло място, да може да се развива нормално. Завиваме с влажна кърпа или стреч фолио. Няма никакво значение с кое. Ето и нашето тесто. След час и 10 минути на мен ми отне тестото да се удвои 2 пъти и половина обема. Сега ще го извадим и ще го премесим с вече отпуснатото на стайна температура масло. Ако във вашата стая или място, където всъщност приготвяте вашите козунаци, е по-студено, може да ви отнеме малко повече време и обратно, ако е по-топло, може да ви отнеме малко по-малко време. Но търсим поне 2 пъти и половина обема от първоначалното ни тесто. Ето, ако ви се струва, че вашето тесто е като пресечено от новото мазнина, не се притеснявайте, просто продължавайте да месите, докато стане гладка и еднородна консистенция. Ето и нашето тесто след второто премесване. На мен ме отне около 7 минути да мога да сложа допълнително маслото в него. Наистина вече е много меко и леко. Взимаме си купа, прехвърляме го и отново ще изчакаме около 1 час или да се удвои 2 пъти и половина до 3 пъти обема, преди да започнем оформянето на нашите козунаци. Покриваме с леко влажна кърпа или с стреч фолио и оставяме на топло място. Ето и как изглежда нашето тесто след, на мен ми отне около 50 минути втората ферментация. Сега ще го изкараме, ще го разделим на 4, ще го оставим да се почине 10 минути и ще оформим нашите фитили за козунак. След като сме отопчили нашето тесто, ще го оставим 10 минути да се почине и започваме оформянето на фитилите за козунак. Ето и нашето тесто след 10 минути почивка.
как изглежда. Буквално не бих казал, че си увеличил обема, но се отпуснало да се работи по-лесно с него. Можете да се разточите вашия лист с точилка или както аз правя с ръка. Аз обичам всички процедури на едно тесто да ги изпълнявам с ръка, затова и разтягането го правя на ръка. Можем да видим как конците на нашето тесто са видими, когато го разтегляме. На този етап, като сме разтеглили нашата топка тесто, добавяме равномерно стафиди и аз съм подготвил череши, защото моето семейство ги обожава. И започваме. След като сме направили нашия фитил, е хубаво да го усучим. Ето как трябва да изглежда един наш фитил за козунак. Сега ще оплетем нашия козунак на 4. Ето как изглежда нашия козунак, оплетен на 4. Взимаме си форма и го поставяме вътре. След като сме поставили нашия козунак във формата, в която ще го печем, оставяме го за последна ферментация. Хубаво да е на топло около 30-32, максимум 34 градуса за около 40-50 минути. Да се удвои 2 пъти и половина обема. След това ще го намажем и ще го изпечем. Покриваме с влажна кърпа или стреч фолио за последната ферментация. Нека видим и нашия козунак след 1 час втасване. Погледнете. Просто перфектен. Почти е напълнил формата. Сега ще го намажем с жълтък и прясно мляко. И по време на печене е много важно да сложим купичка с вода за допълнителна влажност и той ще се надигне. Почти съм сигурен, даже ще мине ръба на нашата форма. Ето тук аз съм си подготвил един жълтък. Ще добавим малко прясно мляко към него. Ето как изглежда нашата смес за намазване на козунака. Ако искате вашия козунак да изглежда наистина много професионално, взимате си обикновена захар, добавяте съвсем малко вода. И разбъркате. Ето как изглежда нашата захар. Поръсваме. След като сме направили нашия козунак, ще го изпечем на 170 градуса за около 35-40 минути в долната част на всяка една фурна. Много е важно, без вентилатор и хубаво е да сложим купичка с вода. Ако видите, че вашия козунак вече има доста наситен цвят, а примерно имате още 10 или 15 минути печене, хубаво е да сложите или мокър вестник, или алуминиево фолио отгоре до пълно изпичане.
Изглежда просто перфектно. Сега трябва да го изкараме от формата и да го оставим да си почини малко. Ето дойде и най-сладката част от днешното ни готвене. Нека видим нашия козунар какви конци има и колко е вкусен. Както виждате, невероятни конци, рецепта на 100 години, може би и повече. Нямам търпение да опитам колко е добър. Истинска традиция в една хапка. Виждам, че имам мои почитатели. Ето го и най-голямата комисия. Той няма търпение. Усети ли печива в нашия дом? Той е първия, който иска да дегустира. Мога да ви пожелая добър апетит и до следващия път!